Уважаема госпожо председател, господин кмет и колеги, аз също бях на язовирните стени и от гледна точка на това, което инженер Симеонов каза, искам да обърна и да засила вашето внимание върху язовирната стена в село Козловец. Недействащия язовир в Морала е достатъчно извън населеното място. Той според мен не представлява такъв интерес, но специално язовира в Козловец е построен на такова място, че той предпазва селото от евентуални силни валежи или бързо топение на сняг. Точно под язовирната стена се намират стопански сгради, които, ако язовирната стена отсъства, има сериозна опасност да се разрушат. Няма да говоря дълго, единственото, което искам да кажа, че специално в Козловец задължително считам, че трябва да запазим язовирната стена, без оглед и това да е нашия приоритет от гледна точка на предпазването на селото и затова подкрепям предложението на председателя на комисията да е записано по такъв начин нашето решение, че да запазва язовирните стени. Благодаря.